Аз съм длъжен в такъв случай да отговоря на този коментар на господин Костов и ще си позволя да го направя с една карикатура, защото, извинете, но вчерашният вод беше доста несериозен. За мен вчерашният вод... А, вие сте направили тази карикатура? Да, тази сутрин, когато се приготвих за вашето предаване. Да покажем и ще ви разкажем. Може малко шеговито да оприличим с напитки, които предлагаме на избирателя, и вчера цял ден нашия избирател беше облъчван с тези напитки. Само да я покажем обаче. Да, може би камерата да я покаже. Да, вижда се. Настраницата е разделена управляващите и опозицията. Разбира се, ще започнем с носителя на мандата ДПС. Мътно сте написали. Защото това е мастика и ни ръка. Втория управляващия реално БСП е шампанско, красно и игристо е, от него боли глава. Третия, траминер Хан Крум, той пък има утайки, така че трябва да бъдем достатъчно самокритични. И дали не са по-нагоре утайките или не, толкова са колкото сте отбелязали? Обикновено падат долу утайките. Но може да ги сложим и по-нагоре, разбира се. От другата страна, казана на парламентарната опозиция, вътре видяхме една сложна микстура от изветряли напитки, въглищен прах, динамит, може би там Атака може да сложим, въглищния прах, хренапред. Различни плодове, други в джибрите. Никой не знае какво излизаше от тези джибри, освен така доста интересни миризни. Имаше и външна на парламента опозиция. Това бяха джибрите от нашия траминер, разбира се, които имат също неясен резултат. Дали оттам ще излезе парцуца, дали ще излезе ракия, дали ще излезе уиски. До сега виждаме, че също се носят разнообразни миризми от кофата с тези джибри. Това времето ще покаже, но мисълта ми е такава. Трябва да бъдем самокритични и аз също съм благодарен, че опозицията инициира този вод. Така е. Тук е мътно, тук боли глава, тук има утайки. Това са неща, които не можем да отричаме. Сега, ако в един случай имаме хранително отравяне, в другия случай не е ли по-летален изхода при този микс от алкохолни напитки? Не е ли по-смъртоносно? Докторите ще кажа.